И здравейте хора, аз съм Фоксер и правя кандидатура за правих сервера Hourcraft. На 14 години съм, казвам се Драгомир. И да, подготвил съм две постройки, две пещички, камък и дървена иззето и ще ги разгледам отвънка. Ще играл сервера активно 2, 3, 4, 5 часа на ден. Някой ден може и да не играя, защото няма да съм по-ден. Не заради друго. Няма да бъда като някои играчи, дет не са активни и не влизат в сервера 20 години и после влизат за половин час да видят какво има ново. Ще съм тези, които играят. Ще снимам също на седмица един-два пъти по 20 минути горе-долу. Може и по-малко, може и повече да си. Искам да играя с да се забавлявам, не да го развалям, да стане известен и да има се повече хора и да. Играя Minecraft около 2 години. Не е половина да се прави. И да, ето къщи горе. Не съм ги копирал. Копирането е най-ганното нещо. Да, чао!